Аз Стиван. Аз съм Николай. И този зад камерата е... Аз съм Дани Бастуна, най-якия, най-мускалия. Дай телефон, сега ще снимам. И тук сме ние сме от град Русе. Нали сме от град Русе? От град Русе. Да, тук на стария кей до парка. Той, който е от Русе, ще го знае. Ами намерихме някакви две сгради, но той всъщност не знам дали е сграда. И сега ще им спортваме, обаче дано няма някой наркоман, защото да не са цунка. Ама там мисля, че е пътя зирата. Я вземете камъни. Не бе, не дей да чупиш. Вземете някакви камъни, защото може да изскочи някой и да не изненада. Много хубаво ще не изненада. А там ма път, бе. Там ма път май. Абе, там май е за сградата. Елате да видим. Я. О, то обаче откъде ще ме малко. Мале само да няма някакъв наркоман, защото ще цунка, мисля, като си наркоман. И сега Дани от тук как ще минем? Чакай. Ама откъде е пътя? Откъде е пътя? Да ще се върнем, защото то няма как. То тук няма как, да? Там горе няма някакъв път ли, бе? Там е един път, не минахме там с котото миналата година и иззами на захарната. Не, под моста на Леве взето иззами. Да. И оттам вече е близо моя блок и на Николай. Сега няма каме да живеем, че да не дойдат да набият. Ма ще викаме сводниците, да. Да вземи камък, защото може да има някакъв ненормално. Чакай. Нищо. Ще вземем някакъв пръчни мотът. Ей, къде са Николецата? Да. Ето къде е тази голяма сграда. Дани. Аре, имаме Николай, Дани. Бъди си тихи, защото тук може да има някакъв наркоман. Да, имаме пръчки, направо ще му идем майка. Ако има някакъв наркоман? Ще му идем майка, няма бягащи, защото после това са трудно. Дани, ако има някакъв наркоман, ще почваме да бягаме. Аре. Ма не мисля, че има някой. Луцал, направо Аре, влизай, трима сме. Ако сме само аз и Николай, ще е малко по-страшно. Ми хора, ако сме аз и Николай, ще е малко по-страшно, обаче... Сега като сме с Дани, то е по-страшно, по-спокойно. Тя тази сграда много голяма е. Алекс, как влизаха двамата? Не знам. Те и с Мартин се влизали.